живота има много важни моменти, но три от най-важните ние сме запечатали в бутилка вино с пожелание към вас. Когато настъпи този важен за вас момент, вие да бъдете както в този миг, ръка върху ръка, рамо до рамо и да отваряте поредната бутилка вино. А поводът, при който ще отворите тази бутилка вино, това е когато любовта е дала тежен плод и двама млади потенчио свързва. Кажете си горчиво и отворете тази бутилка вино за първата година от вашата сватба, последвано с едно приятелско горчиво! Отворете я на 13 октомври на 2013 година. Дами и господа, скъпи приятели, нека нашите аплодисменти да бъдат за бъдещите мама и татко. Отвори бутилка вино при раждане на първа рожба, но тогава с родителско горчиво. А както ще кажат свекървата и свекера, тази година булка, до година двойна люлка. И третият вашен момент, скъпо семейство, искам да ви кажа, че той е далеч във времето. Тогава, когато ти, Любче, тогава, когато ти, Рангеле, ще бъдете на мястото на вашите родители. Но тогава вече с посребрени коси и с много обич. Кажете си изстрадано родителско горчиво и изпратете под венчило първата си рожба, но с тази бутилка вино, така както днес направиха и вашите родители. От тяхно име горчиво! Заповядайте и не забравяйте да отворите тези бутилки вино тогава, когато настъпят тези важни за вас моменти. Сред ритъмът на домашната суета са пълни за винаги Люка и Рангел казаха да. Скъпи приятели, ето как днес двама влюбени създадоха едно цяло. Семейство Лалеви, на които пожелаваме много здраве, много щастие и сбъднати мечти. А на вас, уважаеми кумове, желаем както днес венчавахте, в най-скоро време и да кръщавате. От името на целия екип, който днес работиме за вас, ви пожелаваме попътен вятър и горчиво! Аз да ви изкажем нашето уважение, приятели, към Люка и Рангел Лалеви. Нека всички ние коленичим, защото младоженица още веднъж ще покаже как цял живот ще носи на ръце своята съпруга. Аз мисля, че нещо забравяме да кажем и то е горчиво! Нашите аплодисменти да не стихват за Люка и Рангел Лалеви.